хубаво, пиленце любаво, къде под мишница, с малка книжница. Отивам, бабичко, макар и слабичко, книга да се уча, добро да сполуча. Отивам, мамичко, макар и гладничко, знание да поспия, ум и мъдрост да открия. Отивам, мамичко, макар и мъничко, в родното училище за мен скъпо светилище. Честит празник, родно училище! Училище на 63 години. 63 от тях с името на Иван Вазов. Поколения прекрачват прага на основното училище с чувства на преклонение, обич и признателност към Иван Вазов. 63 години. Основно училище Иван Вазов е символ на духовността, дало образование и просперитет на няколко поколения видинчани. Честит празник, мое училище! Училище с минало, богато на успехи, училище с настояще и бъдеще, изпълнени с предизвикателства. Честит празник, уважаеми учители, служители и ученици! За всички нас е празничният концерт. Аз съм Виктория и заедно с моят съученик ще ви водим през празничната вечер. Надяваме се, че сте готови за много усмивки и добро настроение. Музика и танци, а също така и моменти на размисъл и благодарност. Поздравявам всички ученици, учители, служители и родители за техния труд и усилия през учебната година. Нека продължаваме да се стремим към високи постижения. Нека носим името на нашето училище с гордост. Привети от мен, Светомир. Аз съм изключително развълнуван да бъда част от тази специална вечер. Имаме удоволствието да ви представим нашите уважавани гости, които са тук, за да споделят този важен ден с нас. Добре дошли, казвам на всички уважаеми гости. Господин Любен Иванов, народен представител в 51-во Народно събрание. Представители на община Видин, Негово високо преосвещенство Видински митрополит Пахомий, експерти от регионалното управление на образованието Видин, учители от основно училище Душан Радович Ниш, директори на училища и детски градини. Всички сме в очакване. Нека започнем с празничното слово на директора на основно училище Иван Вазов, град Видин. Под неговото ръководство нашето училище продължава да расте и да се развива, предоставяйки на нас, учениците, най-доброто образование и възможности за развитие. Моля, посрещнете госпожа Пронетка Цветкова, директор на основно училище Иван Вазов. Уважаеми гости, колеги, ученици, родители и приятели! Днес имам честта и удоволствието да ви кажа добре дошли на нашия празничен концерт, посветен на 63-та годишнина от създаването на основно училище Иван Вазов. 63 години. Това не са просто цифри. Това са десетилетия, изпълнени с вдъхновение, усилия, постижения и растеж. Това са стотици учители, които с отдаденост и любов са изграждали поколения ученици. Това са хиляди деца, които са прекрачили прага на нашето училище, за да поемат своя път към знанието, мечтите и бъдещето.
Днешният ден е специален за нас. Денят, в който честваме своя патронен празник и отдаваме почит на великия български писател, поет, будител и родолюбец Иван Вазов. Иван Вазов е не просто литературен колос, а личност, оставила неизлечима следа в българската култура и самосъзнание. От неговото творчество ние черпим мъдрост, сила и вдъхновение. Той възпя любовта към родината, величието на българския дух и непреклонната воля за свобода и достоинство. Да носим неговото име е чест, но и отговорност. Училището ни не е просто сграда. То е храм на знанието, място, където се изграждат характери, където се раждат мечти и се кове бъдещето. Нашата мисия е да съхраним и предадем на идните поколения онези ценности, които Вазов възпя. Любовта към България, трудолюбието, почтенността и уважението към знанието. Гордеем се с всичко, което сме постигнали през годините. Гордеем се с успехите на нашите ученици в класната стая, в състезания и олимпиади, в спорта и изкуствата. Всеки техен успех е и наше постижение. Те са живото доказателство, че усилията ни си струват, че мечтите се сбъдват, когато са подкрепени с труд и обич. Днес повече от всякога е важно да си припомним каква е силата на училището. Да бъде втори дом, вдъхновяваща среда, място за открития, приятелства и развитие. Нашето училище е точно такова, с традиции, но и с поглед към бъдещето. С учители, които работят със сърце. С деца, които ни дават повод за гордост всеки ден. Благодаря на всички учители и служители в училището, бивши и настоящи, за всеотдайния им труд. Учител не е просто професия, а призвание, което изгражда личности и променя съдби. Благодаря на родителите за доверието и най-вече благодаря на нашите ученици, за които всяка усмивка, всяко усилие и всяко вдъхновение си струва. Скъпи ученици, вие сте бъдещето на България. Вашия стремеж към успехи, вашето усърдие и любознателност са най-голямото доказателство, че наследството на Вазов е живо. Нека не спираме да мечтаем, да се учим и да се борим за по-добро утре. Нека винаги носим гордо името на Иван Вазов и да продължим да следваме светлината на знанието и родолюбието. Нека продължим да градим с обич, вяра и с мечти. Честит празник! Благодарим на госпожа Пролетка Цветкова за вдъхновяващите думи. Вдъхновяващи думи и поздравление от господин Любен Иванов, народен представител в 51-во Народно събрание. Уважаема госпожо Цветкова, уважаеми учители, уважаеми ученици и родители, с огромно вълнение ви поздравявам с патронния празник на вашето, а и на моето училище. Като бивш възпитаник на основно училище Иван Вазов, мога да кажа, че най-важното е, че все още си спомням онзи първи урок, онези първи крачки, които ми дадоха увереност да продължа напред и да се изграда като личност. Най-силното наследство е доброто начало. И пето основно училище Иван Вазов е това добро начало, което видинските деца получават. И аз смятам, че и съм уверен, че то ще продължи да бъде най-светлото средище на знанието и на духовността във Видин и занапред. На всички ви пожелавам да продължите да пазите духа на Вазов жив. С любов към родината, с слово, което вдъхновява и с образование, което изгражда силни и достойни личности. На учениците пожелавам много любознателност. На родителите гордост с вашите деца. На учителите сила, признание и удовлетвореност от работата.
Бъдете здрави, хубава и емоционална вечер. От името на госпожа Росица Кирова, народен представител в 51-во Народно събрание, поздравление ще поднесе госпожа Александра Рачева. Добър вечер на всички. Имам честта да поднеса поздравителен адрес на госпожа Пролетка Цветкова по случай патронния празник на училището. Уважаеми преподаватели, ученици и родители, за мен е чест да имам възможността да се обърна към вас по повод патронния празник на вашето училище. 63 години е достолетна възраст, изпълнена с мъдрост и много зрялост. Честването на всеки празник е вълнуващо. Това е светла диря на поколения преподаватели и възпитаници, оставили частица от себе си в родното школо. Основно училище Иван Вазов заслужено носи името на патриарха на българската литература. То се е превърнало от институция в значим образователен и културен център, където децата усвояват не само знания, но и общочовешки ценности. Поколение след поколение, възпитаниците на училището жънат успехи, благодарение на всеотдайността, на любовта и професионализма на своите учители. Към тях се обръщам с най-топли думи на благодарност за мъдростта и отдадеността към най-младите жители на нашия прекрасен град и край. Скъпи ученици, бъдете горди, че сте възпитаници на Основно училище Иван Вазов. Мечтайте, дерзайте и покорявайте нови върхове на знанието и науката. В този тържествен ден желая на всички вас здраве, благополучие и още много успехи. Честит празник! Поздравителен адрес от община Видин. Уважаема госпожо Цветкова, от името на цялото общинско ръководство и лично от свое име поздравявам вас и всички ученици, родители и преподаватели от педагогическия колектив на Основно училище Иван Вазов във Видин по случай патронният ви празник. Продължавайте неуморно и дръзновено да подготвяте младите хора за зрелият живот, преподавайки им знания и възпитавайки им дух на патриотизъм и традиционните за нашият народ ценности, така както самият патриарх на българската литература Иван Вазов. Пожелавам ви нови успехи в науката, изкуството и спорта, все повече покорени върхове на знанието, творческо вдъхновение и много сбъднати мечти. С уважение, доктор Цветан Ценков, кмет на община Видин. Поздравителен адрес от регионално управление на образованието Видин. Уважаема госпожо директор, уважаеми заместник директори, уважаеми учители, служители, ученици и родители, приемете най-сърдечни поздравления от регионалното управление на образованието по случай патронният празник на вашето училище. Да носите името на патриарха на българската литература е висока чест и духовно призвание. Днес с гордост отбелязвате и една достойна годишнина, 63 години дейност, изградени традиции и всеотдайна работа в името на знанието и бъдещето на младото поколение. Уважаеми учители, благодарим ви за отдадеността, професионализма и вдъхновението. Скъпи ученици, бъдете любознателни, упорити и вдъхновени. Уважаеми родители, благодарим ви за подкрепата и съпричастността към училищният живот. Честит празник! С уважение, Веселка Асенова, началник на регионално управление на образованието Видин. Поздравителни адреси са получени от директорът на Средно училище Свети Кирил и Методий, град Брегово, от профилирана природо-математическа гимназия Екзарх Антим I Видин, от професионална гимназия по туризъм Михалаки Георгиев Видин,
от Регионален център за подкрепа на процеса на приобщаващото образование област Видин, от Средно училище Цар Симеон Велики Видин, от Средно училище Христо Ботев село Арчар, от Центърът за подкрепа за личностно развитие с предмет на дейност кариерно ориентиране и консултиране Видин. Също така много цветя получихме от община Видин, от основно училище Душан Радович Ниш, от детска градина Синчец, детска градина Русалка, от Средно училище Свети Кирил и Методи Брегово, от Центъра за кариерно ориентиране, от Средно училище Цар Симеон Велики Видин, от гимназия с преподаване на чужди езици Йордан Радичков, от детска градина Арабела, от частното начално училище Митрополит Неофит Видински, от профилирана природо-математическа гимназия Екзер Антим Първи. Време е да преминем към първото изпълнение на нашия празник. Сцената ще превземат момичетата от група Слатурите и техния ръководител господин Красимир Михайлов. Вокалната група е включена в национална програма Заедно в изкуствата и спорта. Всички заедно ще изпълнят песните. От дома музика Асен Масларски, текст Николай Соколов. Песничка, музика и текст Недялко Йорданов, посветена е на поета Дамян Дамянов. Някой ден, музика Етиен Леви, текст Ави Бенеди. Yeah.
сме много известни. От училище Иван Вазов сме и сме чудесни. Учим, играем, танцуваме, пеем и мечтаем. Умни сме и симпатични. Сладури всички ни наричат. На внезапна струна една песничка ме целуна, с остра петичка ме ритна, една песничка любопитна. С на внезапна струна една песничка ме целуна, с остра петичка ме ритна, една песничка любопитна. Да ме погали по плечи, душата ми да съвлече, нежно запретна ръка ви и на крака ме изправи. Да ме погали по плечи, душата ми да съвлече, нежно запретна ръка ви и на крака ме изправи. Съзвън на внезапна струна една песничка ме целуна, с остра петичка ме ритна, една песничка любопитна. Съзвън на внезапна струна една песничка ме целуна, с остра петичка ме ритна, една песничка любопитна. Да ме погали по плечи, душата ми да съвлече, нежно запретна ръка ви и на крака ме изправи. Време дей се изсежда, може би има надежда, за сетен път да успея песничката да си изпея. Време дей се изсежда, може би има надежда, за сетен път да успея песничката да си изпея. Песничката да си изпея, песничката да си изпея. И къде да е по света и носи в сърцето си песента, песен сняга от детството, смях под дъжда и под слънцето. Къщи, дворове в люляци и нощните влюбени улици, те ни връщат в реката от спомени, малка снимка с стари приятели. Някой ден, ден щастлив, ще целуна земя и небе, бащин дом, роден край, ме прегръщат с любими ръце. И къде да е по
прегръщат с любими ръце. Ще целуна земя и небе, бащин дом, роден край, не прегръщат с любими ръце. Някой ден щастлив, ще целуна земя и небе, бащин дом, роден край, с любими ръце. Благодаря на всички момичета за прекрасните музикални изпълнения. Беше истинско удоволствие да ги чуем. А сега следва танц. Ще танцуват Никола Рашева и Михайла Георгиева от 2 В клас. Песента изпълнява Ева Крушарска, Път от светлината. Спечелила първо място и златен медал в национален фестивал конкурс на изкуствата Утринна звезда. Завоювала и второ място и сребърен медал в конкурс за певци, инструменталисти и танцори. Браво на талантливите момичета! Поздравления за постигнатото от Ева Крушарска! Нашето училище се гордее с талантливи момчета като мен. Това са третокласниците от 3 Б клас: Калоян, Симеон, Кристиян Георгиев, Валентин, Николай, Александър Пенев, Ивайло, Кристиян Пенев, Александър Петьов. Патронният празник е време за творчеството на Иван Вазов и компилация от най-известните му стихове. Рецитират учениците от 3 Б клас с класен ръководител Вили Миладинова. Питат ли ме, де е зората, ме е огряла първи път? Питат ли ме, де е земята, що най-любя на светът? Тамо, аз
ще отговоря. Де се бели Дунав лей, де от изток Черно море се бунтува и светлей. Там, де се възвишава гората стара планина, де Марица тихошава и Стракийска равнина. Там, де Вардар през полята, мотен лесе и шуми, де на Рила край горвата и при Охридски вълни. Там роден съм, там деди ми днес почиват под земя. Там гърмяло тяхно име в мир и в бранните поля. До чукарите карпатски стигнала е тяхна власт и стените цари градски треперили са тогас. Българио, драга, мила, земля, пълна с добрини. Земля, що си ме кърмила, моят поклон приеми. Любя твоите Балкани, твоите реки и гори, твоите весели поляни, да е Бог всичко наспори. Език свещен на моите деди, език на мъки, стонове вековни, език на тая, дето ни роди, за радост не, за ядове отровни, език прекрасен, кой те не рога, а кой те пощади от хули гадки. Слушвал ли се някой досега в мелодията на звуците ти сладки? Аз съм българче и силна майка мене е родила. С хубост и блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мен. Аз съм българче, свободно, в край свободен аз живея. Всичко българско и родно, любя, тача и милея. Аз съм българче, расна в невелики, славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Отечество любезно, как хубаво си ти, как чудно се синее небето ти безкрайно, как твоите картини меняват се омайно. При всеки поглед нови, по-нови красоти, тук весели долини, там планини гиганти. Земята пълна с цвете, небето с брилянти. Отечество любезно, как хубаво си ти. Над те, България освещена, покланям песни си сега. На твоите рани кръв безценна, на твоите жалости тъга, на твоите сълзи и въздишки, на твоите срасти и тегло, и на венеца мъченишки, кой грее на твоето тегло. След стиховете следва музика и танци. След момчетата е ред на красивите и чаровни момичета от група Ice Girls от 7 клас. Музиката и танците са част от техните занимания. Да ги поканим на сцената. Любила
Аплодисменти за нашите съвипускнички. Честит празник, момичета! Честит празник, родно училище! Пожелания и поздравления ще отправят учениците от 4-ти клас с ръководител Валентина Попова. Тяхната реч ще звучи на английски език. Every year, our school has a special day called the School Celebration. It's a time when we all come together to have fun and celebrate being part of our wonderful school. Our school is really important for us because it's a place where we learn new things every day. Our teachers help us understand everything and answer our questions. Our school is a place where we make friends, we meet other kids our age and share similar interests. We learn to listen to others and work together as a team. Our school keeps us active, healthy, and help us grow strong and energetic. Our school prepares us for the future. Happy holiday, dear school! Сега е време за нещо малко по-различно. Българско фолклорно творчество. Да посрещнем групата за танцов фолклор по национална програма Заедно в изкуствата и спорта с ръководител Деян Славчев.
Следва народната песен "Полегнала е Гергана", изпълнява Мирослав Петров от 7-ми В клас. С удоволствие ще ви представя специалните ни гости – фолклорна студия Северняци, която ще ни представи традиционни български народни танци. Започва фолклорното изпълнение "Полъх от Дунав".
песните, най-звучните и най-мелодичните. Изпълняват вокална група Звънче по национална програма Заедно в изкуствата и спорта с ръководител Елена Попова, Слушайте Видех и хумористични песни от Видинско. И отново фолклорно изпълнение и магията на танца, северняшки игри и северняци.
удоволствие да видим красотата на българското народно творчество. Песни, стихове, музика, народни танци и красиви цветя от детска градина Желязко Поп Николов, Видин. Истински патронен празник с усмивки, вълнения и емоции. Основно училище Иван Вазов празнува своя 63-ти рожден ден. Скъпи приятели, нека името на патрона на нашето училище Иван Вазов, както и до сега, да ни вдъхновява, учи и закриля. И нека примерът и заветът на патрона ни присъстват неизменно в думите и делата ни. Благодарим на всички, които участваха и направиха този празник толкова специален. Желаем ви здраве и до нови срещи! И в моята крехка душа страстно се вкорени убеждението, че България, моето отечество, е най-хубавата земя на света. И аз се гордеех, че съм роден в най-хубавата земя. И като се гордеех с нея, аз я обичах. Време минава, този огнеш продължава.